ден, драги зрители! Аз съм Божидар Димитров, историк, и следващите 30 минути ще водя предаването "Памет българска". Едно предаване на Българската национална телевизия за историята и културата на нашите земи, на нашия народ и нашата държава. Поредица от предаване ние разглеждаме историята на християнството в българските земи. Минахме вече в античната му предистория, разгледахме как цар Борис първи обявява християнството за единствено позволена държавна религия и как с помощта на братята Кирил и Методий подготвя преминаването на практиката на християнство от гръцки на български език. Как нормално става това нещо? В центъра на София има една църква, градинката до Министерството на вътрешните работи. Тя се нарича Свети Седмочисленици. Свети Седмочисленици, защото е посветена на един култ към общо 7 светии, които се изрисуват заедно върху иконите. Тези 7 светии са Свети Кирил, Свети Методий, Свети Климент, Свети Наум, Свети Гораст, Свети Сава и Свети Ангеларий. Кирил и Методий всички знаем кои са и Климент и Наум, останалите трима, също като Климент и Наум, са ученици на Свети Кирил и Методий. Странен е този култ към тези светии. Защо странен? За да стане човек светия в оня средновековен, а и късно античен свят, трябва да претърпи много мъки. Първо да стане мъченик и обикновено да загине разпънат на кръст, разкъсан, изгорен, хвърлен на дивите животни в амфитеатъра и така нататък, и така нататък. Тези 7 светии обаче не са претърпели кой знае какви мъки. Напротив, живяли са доста добре по тогавашните жизнени стандарти. Свети Кирил и Свети Методий са синове на висши представители на византийската аристокрация. Родени са в град Солун, както знаете, в семейство на заместник областния управител на града, живяли са в императорския дворец, изпълнявали са важни държавни мисии. Кирил е погребан в Рим и то в саркофага на папата. Той му стъпил свой предварително приготвен гроб. Методий е страдал малко повече, дори се говори, че известно време, 2-3 години, е лежал в германски затвор в град Елванген. Аз отидах в град Елванген по служебна работа и видях, че Методий не е живял в затвор. Напротив, той е бил заточен в един манастир и дори и там в манастира е проповядвал своето учение за правото на изповед на християнството на различни народни езици. Тоест и тук в заточение не е живял кой знае колко зле. Що се отнася до Климент и Наум, а вероятно такива са и останалите трима ученици от бройката на светите седмочисленици, също за тях житията пише, че са родени в семейства на благородни родители от Мизия, т.е. от България, т.е. семейства на български аристократи. И детството им не е минало зле, вероятно са били в тъй наречения пажески корпус на хранените хора в двора на цар Борис, изпратени са били в Великоморавия като ученици на Свети Кирил и Свети Методий. Единственото мъка и страдание, когато са били арестувани в 886 година след смъртта на Методий, но много бързо са били извадени от затвора по искане на Борис и екстрадирани на територията на България. Изпратени са били при цар Борис от българската гранична крепост и Белград, днешната сръбска столица. Да, по това време е била български граничен град и то не е малък областен град. Настанени са били в болярски къщи, вероятно техните собствени, а след това са били изпратени с мисии, двамата Климент и Наум, с мисия, при което са получили права, надминаващи тези на областните управители, при които са били изпратени. Казано е, че областните управители е трябвало да се подчиняват във всичко на Климент и на Наум. Климент е получил и 3 болярски къщи в Охридската област и там той създал своето първо училище за свещеници,
Да го наричаме университет, както правят генерично някои учени, е прекалено. Там учениците му общо за 7 години, около 3500 на брой, се научавали четмо и писмо, именно за да бъдат подготвени за свещеници в българската църква, но народен, а не на гръцки език. За какво ни говорят всички тези данни, които имаме? Това ни говорят, че Борис наистина е започнал да изпълнява последната част от плана си по приемане на християнството. Тоест, обучение, а след това и практика на старобългарски език, който да измести гръцкия, а и латинския, ако тук там някъде по периферията на България го е имало. Борис, вече казахме в предишното предаване, сериозно се е загрижил, че изповедта на християнството на чуж език много бързо ще ерозира и българската народност, и българската държава. И знаем, че това е станало в 893 година, т.е. 6 години по-късно, 6 или 7 години по-късно, по-скоро, след като учениците на Кирил и Методий са пристигнали в България. Защо толкова дълго? Хората не си представят какво означава в тази епоха да подготвиш свещеници за всички български църкви народен език. Християнството е единствената религия, драги зрители, която се изповядва по-късно, и мюсюлманството ще бъде така, което се изповядва с писменото слово. Тоест, всеки ден в църквата трябва да се чете службата на съответния светец за деня. Знаете, че всички 365 дни в годината си има по един, а в някои дни по двама-трима светци. Трябва да се четат части от Светото Евангелие, трябва да се чете псалтира, както и някои други богослужебни книги. Общо богослужебните книги, за да функционира, за да може да функционира един християнски храм, са около 20. 20 книги, ако предположим, че в България тогава, която е много по-голяма от днес и в която има 7000 църкви, тогава 3-4 пъти по-голяма и имало 20 000 църкви, това означава, че е трябвало да има 400 000 книги. Тези 400 000 книги сега е лесно да се отпечатат, но книгопечатане в края на 9 век няма. Книгите се пишат не и върху хартия, която е сравнително ефтина, тя ще бъде измислена по-късно, а се пишат върху пергамент. Какво представлява пергамент? Пергамент е обработена кожа от младо животно. Агънце, козичка, зайчета понякога има, но основно е върху овчи кожи и кози кожи. От едната страна на кожата могат да се направят 4 листа. За да се направи една книга, трябва да бъде изклано буквално едно цяло стадо от 150-200 агънца. За да се направят 400 000 книги, трябва под ножа да минат някъде между 10 милиона и 20 милиона агнета. Но това не е всичко. Трябва да се обработи така хубаво кожата, че да може върху нея да се пише, да се нареже, да се подвърже и най-важното, да се напише. А за да се напише, трябва да има грамотни хора, които да могат да пишат. Приписването на една средно голяма книга, да речем на едно Евангелие, трае между 3 и 6 месеца. Представете си колко трябва за 600 000 книги. С какво е разполагал Борис в 886 година, когато учениците на Кирил и Методий, част от бъдещите свети седмочисленици, Климент, Наум и Ангеларий, са дошли при него? Разполагал е с 3 грамотни хора и с няколко десетки книги, които те са могли да носят в турбичките. А за българските църкви са били необходими поне 10 000 свещеници, т.е. 10 000 грамотни хора и 400 000 книги. Цялото това занимание е един огромен технологичен процес. Изисква, както бихме казали днес, огромни инвестиции, 15-20 милиона агнета, да бъдат произведени, заклани, обработени, кожите им да бъдат подвързани, нерязани. Това го правят естествено за наечи и технитари. Те трябва да бъдат
поне няколко хиляди души и след това трябва някой да обучи поне 3-4 хиляди души, които да седнат и да препишат тези книги в рамките на няколко години. Огромна интелектуална и техническа, бихме я нарекли, производствена задача, която не е била по силите на други двама, които вече са успяли да създадат азбука на езици, говорени в българските земи. На свети Никола Ремесиянски, който в 5 век създал тракийска азбука и превел богослужебните книги. Зад него обаче не са стояли пари, не е стояла държава, не е стоял владетел, който да реши, че тракийците заслужават да имат азбука на тракийски език. Затова неговото дело е загинало. Загинало и делото на епископ Вулфила, който малко по-рано, в 4 век, превел Светото Евангелие на германски език, на немски език. Тук българските земи, вероятно в крепостта Никополис ад Иструм, създал първите готски книги, но зад него пак не застанала държава. И ресурсите на нещастния Вулфила, на епископ Вулфила, очевидно са били ограничени. Вероятно е произвел няколко десетки или няколко стотин книги, които са изгоряли или при случайен пожар в манастира му, или при някои от следващите варварски нашествия на хуни, на авари, на славяни, а и на прабългари в неговите земи. За да не изчезне една вече създадена азбука и за да не изчезне писмената книга, необходимо е била тя да бъде произведена в огромни количества и пръснати в огромни пространства. В една държава като България, която, както казах, тогава е от Будапеща до Одрин и от устието на Днепър до Адриатическо море. Дори и да пострада някоя област в резултат на чуждо нашествие, книгите там да бъдат изгорени, благодарение на книгите оцелели в други области, те могат много бързо да се възпроизведат. Как е решил тази огромна задача свети цар Борис? Именно с създаването на една невероятна организация, която ще разгледаме в следващите минути. Ясно е, че към 886 година, когато вече разполагал с част от Кирил Методиевите ученици, бъдещите свети седмочисленици, цар Борис е решил да отдели този огромен човешки финансов ресурс за осъществяване на своята идея, защото това е негова идея, разпространение на старобългарската писменост и азбука в българската църква и българската администрация. Но какво е направил той? Логично е да се запитаме, защо не е направил това в столичния център, Плиска. А защо е изпратил учениците? Единия в далечна Македония, в град Охрид, това е Климент, а Наум в Лудогорието, което тогава наистина е била една горска пустиня. Предполагаме историците, че тъй като в 870 година в Плиска се настанява гръцки епископ, след Вселенския събор, той ръководи българската църква, Борис е искал да не дразни излишно Византия, тъй като гръцки архиепископ на България си е пар екселанс византийски агент, той веднага ще докладва в Константинопол какво е замислил българският цар. Тъй като такава обширна дейност не може да се скрие, макар и в покрайнините на държавата, Борис винаги е мол да каже: там някакви монаси нещо се занимават, не ги знайте, монасите е луда работа. Но те са били снабдени наистина с много пари, наистина сменени с областните управители и изпратени нови такива от Плиска, очевидно хора на цар Борис I, много близки до него, и очевидно инструктирани да не се плашат, когато разберат, че трябва да започнат поголовно изтребление на агнетата в своята област и да отделят много младежи, които биха могли да бъдат войници, да бъдат изпратени в училищата, които Климент и Наум ще организират. Казвам Климент и Наум, защото има сведения, че Ангеларий е починал.
Но пък има и други сведения, че не е починал, а че е бил изпратен в град Белград, само че не сръбски, албански е Белград, сега се нарича град Берат. Там, между другото, са и мощите му в този момент. Може би и той е организирал едно училище там, заедно с дошлия Горас, който пък се смята за пряк наследник на Методий, или най-малкото той го обявил за такъв. И така, в затънтените краища на България Борис построил по един манастир за всеки от тях, а след това непрекъснато е строял и други манастири. Защо манастири? Защото манастирите тогава са единствените интелектуални средища, където може да се преподава, където могат да се обучават ученици за свещеници, където могат да се преписват книги, а в работилниците към тях да се изработват самите книги. Запазени са в Лудогорието, манастирите не са запазени. И това е обяснимо. Такава е историята на Лудогорието, че населението значително по-късно там става турско, става мюсюлманско, то унищожило повечето от манастирите. Ние, археолозите, ги откриваме сега един по един. Манастирът в Равна, манастира в Черноглавци, манастир край Варна и така нататък. Манастир в Мурфатлар, той се намира на територията на Румъния, но спада към тази верига от манастири, които цар Борис упорито строил, и там се обучават ученици. Когато завършат курса, т.е. когато научат старобългарски език, те се изпращат в друг манастир, който, казах, Борис непрекъснато строи, за да се занимават с преписване на книги. В Македония манастирите са запазени. За щастие, няколко манастира край Охрид, на хълма Плаушник, манастира Свети Наум на езерото Охридското, Дебърския манастир, недалече от Охрид е град Дебър, недалече от Охрид е град Кичово, манастира Света Богородица Пречиста, манастира Свети Архангел Михаил в Прилеп, манастирите край Битоля, на всички от тях, като ктитор, от дясната страна на вратата стои цар Борис I. И това не е случайно. Разбира се, македонците след 1944-та безмилостно изтриват името на цар Борис, но какво да се прави, то си личи понякога и под изтритото, защото следите на българското минало за тяхно нещастие не се губят. И така, какво е ставало в тези манастири? В тези манастири, както казах, в един основен Климент преподава по метода, която по-късно ще бъде наречена в Англия Бел-Ланкастерска през 17 век. Завършилите школите или започват да преподават в други манастири, които междувременно са построени, или започват да преписват книги, които пък други стотици хора, занаятчии, приготвят през това време. Когато се е натрупал необходимия минимум от книги, да се заредят всички 20 000 български църкви, и когато са подготвени, според мен около 10 000 свещеници, всеки от които е взел по 2 църкви да обслужва. Той сега има свещеници, които обслужват по 7-8 църкви. Когато книгите са били разпределени по манастирите и по църквите, енорийски църкви, селски църкви, квартални църкви и т.н. В един момент, 7 години по-късно, през 893 година, в вече променената българска столица, не в Плиска, а в новата столица Преслав, цар Симеон Велики взима едно важно решение, но не го взима сам, забележете. Решение с фундаментална важност за развитието на българска държава се взимат от Народен събор. Това е една своеобразна средновековна демокрация. В Народния събор или Народното събрание, казано на днешен език, са взимали участие, ние не знаем кого, но най-вероятно представители на висшите и средните аристократически родове в България, които са били около 100. Върху тях е била прехвърлена отговорността за вземане на важни фундаментални решения. До тогава сведенията за народни събори касаят само и единствено промяна на династията, избор на нов хан или цар. В случая се взема едно решение от фундаментална важност, бихме могли да кажем, в интелектуалния живот на България. Но както Борис, който е бил жив все още и монах, и изглежда, че поне в първите години на Симеон е дърпал конците на управлението, така и Симеон са съзнавали нещо много важно.
че силата на меча, с която българската държава се е утвърдила тук, на Балканския полуостров, силата на меча, която до тогава с нас, по принцип е непостоянна. Един ден бойният меч може да се счупи и България да попадне, и българския народ под чужда власт. Тогава влиза в действие едно друго оръжие, което не само ще крепи националния идентитет, но може да стане и с него да се напише програма за национално и държавно освобождение. И наистина по-късната българска история доказва този факт. В 1396 година България ще падне под чужда власт. Ще бъде ликвидирана българската църква, ще бъде ликвидирана българската аристокрация. Тоест двата естествени водача на всеки народ през средните векове. Българският народ ще остане един народ от орачи и копачи, т.е. една ниска социална категория. Но ще се намери от дълбоките народни низини един монах, наречен Паисий, който, използвайки оръжието, оставено му от цар Борис и светите седмочисленици, ще напише програма за национално и духовно освобождение. С тази програма укрилен българския народ ще поведе борба и само след 100 години ще постигне буквално в рамките на 8 години от 1870 до 1878 и духовно, и национално освобождение. Това е силата на буквата, или по-скоро на буквите, която в определени моменти е по-силна дори от силата на бойния меч. Да видим какво става по-късно, след 893 година. Когато е взето това решение на Народния събор в Преслав, тогава Климент е обявен за първи епископ на славянски език, както е написано. Разбирайте старобългарски език, защото славянски език по принцип няма. Славяните са толкова различни от Полша до брега на Бяло море и от Урал до река Одер. Това е ареала на славяните, че не може да се говори за единен език. Езика, писменият език на Кирил и Методий и на техните ученици е старобългарски език и много учени света го наричат точно така. Къде е бил настанен Климент? Климент е бил настанен в Величката епархия. Ние не знаем къде е била тази епархия. Не е Охридската във всеки случай и просто е чудно защо не е бил назначен там. Там е отишъл брат му Наум, който от Лудогорието е поискал да бъде трансфериран там. И това е станало. А Величката епархия, мнозина казват, че това е Струмишката епархия. Не знаем наистина къде е. Това е само едно догаждане, защото има и други епархии, включително и в Албания, да речем. Епархията на град Белград. Там също има над 47 църкви, дори и в момента в една общо взета мюсюлманска държава. Там са погребани и двама от учениците, Гораст и Ангеларий. Там са и техните свети мощи и в момента. Но, за съжаление, ние не знаем къде е Величката епархия. Много ми изглежда е останал в Охридската. Разпратените свещеници много бързо са установили богослужение на старобългарски език в цялата огромна държава. На свой ред, изпълнявайки, ето как Бел-Ланкастерската метода се развива, на свой ред, изпълнявайки решенията на 8-я Вселенски събор, който е казал, че към всяка енорийска църква, дори и най-малката, трябва да има училище. Те са открили училища във всичките около 20 000 български църкви. Защо са били задължени свещениците да откриват училище? Много просто. Защото християнската религия се изповядва, както казахме, с писменото слово. Ако няма хора, които умеят да четат и да пишат, то няма начин църквата да осигури възпроизводство на духовните лица, което ръководят. Говори за енорийските църкви, а не цялостно за българската църква. От тук нататък вече връщане назад няма. За нула време България се е изпълнила с хиляди духовници. И сега стигаме отново до свети седмочисленици. Тяхната роля на менеджери, на организатори,
очевидно е заслужила преклонението на българския народ. Той е осъзнал още в средновековието, че тази работа с старобългарската писменост и налагането в България не е проста работа. И че не е работа на двама души, на Кирил и Методий. Че е работа на един екип. Един екип от 7 души, към които обаче би трябвало да прибавим и цар Борис. Но се е спрял българския народ, защото и те не биха успели, ако цар Борис не беше осигурил необходимия финансов, демографски и икономически ресурс на държавата. И именно за това техния култ винаги ще превъде.